Господин Драганов, кажете, не има ли пренасочване на чужди туристи, които започват, които преоткриват България? Определено има такова пренасочване, тъй като около 15 милиона туристи няма да посетят Турция, Египет и Тунис през този сезон. И още в края на миналата година, когато се разбра, че се случва нещо след свалянето на руския самолет в Турция, падането на друг руски самолет в Египет, събитията в Тунис, се разбра, че европейските туроператори ще търсят нови дестинации. Общо взето българският туризъм договаря своя продукт една година по-рано и към края на миналата година той беше на близо 120% препродаден, така че ние нямаме гдан за някакво значително увеличаване в месеците март-април, освен ако някой не върне легла, а такова нещо не се случи, напротив, от основните пазари всички туроператори препотвърдиха, че ръстовете се движат между 35 и 60%. Така че определено имаме ръст, нали, на записаните следствие на тези геополитически събития, не следствие на повишаване качеството на българския туристически продукт, примерно. Добре. Какъв летен туристически сезон очаква? Много силен. Ние имаме около 1,5 милиона легла по Черноморието. Разбира се, в началото на сезона се чувстваше една празнота, тъй като това е невъзможно те да бъдат взети изцяло. В момента тече европейското първенство по футбол, което също така забавя общо взето записванията в този кратък период, или поне така чувстват хотелиерите. Но от 10 юли нататък ще се види пресата на силния летен сезон. Общо ние очакваме над 10 милиона и 300 хиляди туристи да посетят Черноморието в целия този период май-октомври, от които около 5 милиона и 600 хиляди са българи.